Тук няма да чуете резки звуци, нито ще видите бързо сменящи се кадри, а само съдържание, което ви дава стойност в съзвучие с вниманието, което заслужавате. Работим по твоят гид за органичен растеж, въпроси и отговори за успешното вкореняване. Един справочник за хора, които искат сигурен старт и стабилни резултати. И вашият инструмент за този първи и най-решаващ етап. Защо вкореняването е най-важният етап? Защото в тази фаза растението изгражда капацитета си да приема вода и хранителни елементи. Колкото по-здрава е корновата система, толкова по-ефективно работи всяко последващо подхранване. Качественото вкореняване не ускорява процесите, прави ги стабилни и повторяеми. Органичният торконцентрат Bioforce е разработен така, че подкрепя растенията именно в фазата на вкореняване. Прилага се лесно, работи стабилно и е подходящ за абсолютно всички култури. Добре проведеното вкореняване не е сложен процес. То е просто процес, който изисква внимание. Ако го изпълните правилно, растежът и плододаването се развиват естествено, без излишни корекции и без непредвидени разходи. Гидът за успешно вкореняване скоро ще бъде достъпен на organichentor.com. Очаквайте го!